Познаете ли? Не познахте. Аз съм Боби и сега в момента, ако се чудите какво е това, съм си пуснал пясък, заровен съм в пясък, вижте, хоп, хоп, аре бе, помощ, те, вижте, хоп, хоп, ей, сега излизам от пясъка. Окей, ще говори. Аз съм Боби, здравейте, така, зрители на YouTube, както вика великия знака. Обичам знака. От него се вдъхнових да направя клипчета. Клипче на това на Майнкрафт. Днес съм намислил да направим хубава, уютна, но малка къща. Къщурка. Хей. Значи, няма да разкривам тайната, защото ще бъде изненадка. Една малка, приятна изненадка за всички. Man. А после, ако ми остане малко време, можем да направим нещо като стайчка в лава. Ей, тама да ви покажа един фокус, който като попаднете на лава, как можете да се изкачите. Това е лично мой фокус. От никой не само го откраднал. Никой да не го открадва от мене. Чухте ли? Чухте ли? Иначе ще ви пребия от бой. Да вземем дървото. Стигаме, майко! Ей, какво става? Бърже, загубих си време от клипа! Клипа! Бърже! Загубих си време от клипа! Бърже! Оф, мраза, кога е така стане? Не знам защо става така. Рядко се случва и баш на клиповете. Съжалявам, че духам в микрофона, на кой път не се усещам. И затова, когато някой път духам в микрофона и не се усещам, много съжалявам. И нека спрем по най-бързия начин. Лак, мраза лак, какво това е? И бошке. Да, това е. Така. Хоп. Майнкрафт добре щапаше ме. Да. Така, ще правя една къщичка, но няма да разкривам тайната, както вече казах. Адиерто бомболеш. Бомболеш. Тук сме се докажа. Адиерто бомболеш. Бомбонче такова. Ще схрускам зърната. Като говоря зърната, не говоря в буквалния смисъл, а в онзи смисъл. Дали ме разбираш? Разбирате. Така. Ей, дойде ми една много готина идея. Така. Ама супер готина. Не е ли готина? 3. 1, 2, 3 и ходом марш. Опа. Не да паднеш. Ходом марш, а не да паднеш. Мраза, когато някой падне некъде. Хоп, 1, 2, 3, хоп. 1, 2, 3, хоп. 1, 2, 3, хоп. Не мога да го стигна. Аз стигнах. 1, 2, 3. 1, 2. Тоест 4. 1, 2, 3. Оле! 1, 2, 3. Ходом марш! Марш. Да направим покривчето.
Вече май се досещате какво правя. Ако не се досещате, значи сте нубове. Съжалявам, ако ви обиждам. Само ще шегувах. Ако знаете какво значи. Нуп! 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 Еба в този кръвщ. Ова! Писта ми направи грешки, бате! Бате. О, Жулието, скочи ми на балкона, бе. О, Ромео, сякаш си падна от балкона. Напишете в коментара, Жулието, гледал съм го това, ако си спомняте. Напишете, молете в коментара, Жулието, гледал съм го това. Това. Точно същите думи, ако повтарям, Жулието, гледал съм го това. Това, а не това. Това, а не това. Жулието, гледал съм го това. Не съм толкова тъп, Ромео. Да, но ти си... Не. Само не пишете. Жулието, гледал съм го това. Хубава къщичка. Их, майко, милостиви. Бошкеле. Разбира се. Защо да не падна? И защо да не ми логне? Къмън да направя стълби, откъде да се качва. 1, 2, 3, 4, 5. Това май ще е проблем. Ще имам. Хай! Хай, бамболяш! Моркуро костеко. Штеке! Оф, лагва ми, бате. Напомня ми, абонирайте се и показвайте клипчетата на някой ваш приятел, може би. Или някой ваш ученик, може би. Или някой ваш досещате се, може би. Или някой ваш лак, може би. Я, мразала ми цепи. Цепи карти, цепи. Оф. Върхът е икона, върхът е икона и мака рекона. Мраза, лак. Така, както виждате, вече се досещате. Ако не се досещате... Оф, човече! Писна ми вече. Ей, това има рима. Човече, писна ми вече. Не, чак кой знае каква е рима. Оф, наистина, вече ми писна. Само лак, само падам от тази смотана къща, само не мога да се кача като хората. Каква смотана работа имам да правя някакви смотани къщи. Гадост. Не бе, хубаво. Иначе се правиш някакви грешки като това и трябва да си много внимателен. Клипа вече стана 8 минути, може би ще го правя някъде към 20-тина. Този път ще е по-дълъг. За какво сложих тук? Това нямаше смисъл. Така. Оп. Ако не ви харесва клипа, натиснете на не харесвам, no like. Ако ви харесва клипа, искате да го продължавам, въпреки че може би ще го спирам, защото много слабо действат хора. Не, няма да го спирам. Аз съм мъж, аз никога не спирам клиповете. Аз ще си ги продължавам, въпреки каквото и да става. Дори да не ми гледат хора клиповете, не ми пука. Аз все пак ще си продължавам да ги правя.
защото ми харесва. Оф, и това нямаше смисъл да го слагам. Така да. Готови сме с покрив. Сега искам да направим някъде малко прозорци, ако мога да влезна. What the hell? Така. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Даже ще ви покажа един трик, като паднете в лава. Така, и ние сме готови с къщата. Ето. Не е ли хубава? О, чакай, искам и тук да направя прозорче. Искам да е грозно. Така. Не е ли хубава таз къща? Чакай, това искам да се чупа. Където се качвах. И онова там. Как се минавам под къщата? Може би ще направя една стаичка тук. Ей, нещо като мазе. Така. Ето, дами и господа, това е нашата хубава и красива къщичка. Minecraft House 2. Сега, може би имам време. Ще ви покажа онзи трик. Така, онзи трик със лавата. Копайте право, надолу. Копайте, докато стигне до лава. Копайте, колкото си. Така, вие сте в лава и отдолу тук няма купче, с което можете да се качите, нали? Ето. Хоп. Ама, сега, цъкате в менюто и взимате пясък. Или гравол, едно от двете. Аз взимам пясък. После. Поставям го тук. What the fuck? Какво стана, бати. Какъвто бъг, Ей, това е много яко. Така, поставите го тук и ето пясък. Защото, нали, като поставите пясъка тук, ето пада надолу. И сега ще ви вземе бедрок. Ето го, видите ли? Сега, аз ще си направя една стаичка. Хубава, уютна стаичка. Може би клипа ще се казва, вече го измислих. Minecraft House 2. По-скоро. И стая от лава. Не. Подземна стая. Minecraft House плюс подземна стая. Що? И пък. Стих са още едно нещо. Така. Ако го сложа това тук, какво ще стане? Не. Усетих се какъв ще бъде това. Що не става? Усетих се какъв вече ще бъде това. Пода. Така, правим така. Ето така. Ще бъде ето така, те някак си цветен. Разноцветен. Да си довършим статиката. Вече ви показах онзи фокус, с който да се изкачите в този кол. Много ме дразни тук. С който да се изкачите. Много е полезен. Ако случайно искате да намерите нещо, да си направите, да намерите пещера и ако попаднете в лава, не можете да се изкачите. Нека да продължава. Тук ще има пясък. И тук ще има пясък. И тук ще има пясък. Чао. Баболяки стеки. Тук стъкло, тук пясък. Тук стъкло, тук пясък. Тук стъкло, тук пясък. Там пясък. Тук пясък. Тук пясък и там пясък. И тук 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 пясък.